В днешния епизод на Готини джаджи от Тему всичко е за автомобилни аксесуари, така че нека се потопим. Използвай моя код от описанието и вземи продуктите на половин цена. Първо наред е D38C стойка за телефон за кола от Топек. Супер лесна за монтаж и напълно регулируема. Работи с всички телефони, както в хоризонтален, така и във вертикален режим и се захваща здраво за таблото. Стилно, стабилно и готово за път. Следващото предложение е 4 в 1 бързо зарядно за кола с удължаващ се кабел, USB и Type-C портове и съвместимост с повечето телефони. Има 180 градуса регулируем щепсел, дизайн без заплитане и е идеално за таблото. Бързо зареждане, определена. Писнал ти от кабели? Забрави ги! Представям ти безжичния CarPlay адаптер за iPhone. Превръща жичния CarPlay в безжичен за секунди. Plug and Play, с гласово управление и работи както с Apple CarPlay, така и с Android Auto. Ароматерапия за мъже. Ще поддържа пространството ти приятно през целия ден. И за финал най-якото. Ръчна прахосмокачка с 7 накрайника, с които ще стигнеш до всяко кътче в колата. Пръст, козина или трохи от храна изчезват.